говорим за сърни, елени и някакви други същества. И няма всичките пътечки, врат, че то насекъде всеки си правил нещо. Мокро! Е, викам, нещо няма да се оправя, ама. Абсурд! Опа! Сега трябва да се засилиш, за да минеш реката. Иначе няма. Не мога ги прецера камъните. Диващина. Да, да, тук ще е ходгаво. Е, по-добре. Малко е по-добре. Е, да, ма не мога прецениш това. Маркировка някаква. Знам, ама пак е. О, внимай! Али какво е състоянието? Има ли лъзгави камъни? Има! За промер? Та! Внимателно! И снега беше навръщане и кишев такъв. И гумата карах ето така, че я ти покажа. Ей така, ей така. Ехе. Да, и реално. За по-добър баланс. Не, ти нямаш друг вариант. Ох, още една ръка. Тя същото не е видата. Чакай, само да видя. Става, горе-долу. Поредната река. Това зеленина. Малко и на другата посока. Това си чиста поляна. Не е по-бързо. Я малко снимам така, хоп.
Еха, колко е красивичко тука. Ето го града, мисля, че. Това си е кросс-кънтри маршрут, дето го направихме. Ето маркировката. Ние не знахме на някакъв път. Е, това е този долния път. Няма го на карта този път. Не, на моето го няма. Аз затова ти кам интерес, апдейтва тези карти, ама. Аз затова да говорих на... Кой бе? То като никой не е карал, тук кой да го публикува? Еми ние? Кой? Казваш, ето тук карах по този път, става за каране. Има го. Но аз там качвах и клипчета, даже не ми ги приеха. Пътя е там. Добре. Късно го казваш. Ба, ти гадна така. Да бе. Хубаво, има 30, ама... 30 мамони, какво беш? Е, айде де! Айде спокойно!
Ами,